Мирослав Йотов е роден на 26 юли 1977 година в град Исперих. Завършва средното си образование в хуманитарната гимназия в Разград, специалност графичен дизайн, а висшето в Шумен специалност педагогика на изобразителното изкуство. Докато търси себе си и своето място, Миро живее във Велико Търново, Несебър и София. Годината е вече 2005. Изминали са 5 години, откакто се е дипломирал. Тогава той напълно решава да отдаде живота си на живописта. Казва, че причината е в тогавашния му адрес – Дивдядово, бивше село, а днес квартал на град Шумен. Защо решава толкова късно истински да се отдаде на изкуството, самия той ще ви разкаже. Художник. Баща ми със сигурност ми е предал много. Но всъщност първият спомен си спомням в детската градина, като бях. Някакво момченце отсреща на... Тогава имахме такива масички, беше нарисувал някакво автомобилче и аз от тогава започнах да рисувам автомобилчета едно след друго като принтер. След автомобилчета минах на кончета. Там вече баща ми ми обясняваше как да ги правя и той ми ги рисуваше също. И така, от детската градина. Не пазя стари детски рисунки, аз дори не пазя рисунки от по-късните години, от университета не си пазя нещата. Защо? Защото фактически преди 7-8 години истински седнах пред статива. Средното ми образование е било пак свързано с изобразителното изкуство, после висшето и така нататък. Но след като завърших висшето си образование, имах някъде около 5 годишен период, в който почти не бях пипвал, колкото да звучи странно, четка и молив. Занимавах се с ковано желязо. Правихме пак някакви такива неща, свързани с по-скоро скулптурата. Но се случи така, че след като се седнах на задните части да порисувам, бях се намерил мястото в едно селце близо до Шумен и всъщност най-големият учител по рисуване се оказа човек, който въобще никога не е пипвал четка. Той просто се оказа нещо като духовен учител, Станислав Симеонов. И благодарение на него успях да си върна вярата в това, че мога да тръгна към себе си навътре, благодарение на четката и боите. Когато изразяваш с четка конкретно, не говоря за молитва с четка конкретно, там има значение светлината, т.е. нейното натрупване, пирамидалното натрупване на светлината, в смисъл на пластовете на... Защото живописта има два типа подхода към нея. Един е напълно механично, т.е. примерно смесваш три буички и готовият е цвят е на платното, а другия е слой след слой, оптичното смесване. И при оптичното смесване трябва да знаеш нещата малко като на шахмат. По-отначало, ако сложиш следващ леер и следващ леер, какво ще се случи. И там формата е по-важна със своята си светлина, докато когато пипаш скулптурата, е важно и пространството вече. Къде, как стои, естествено пак си представяш светлината и място, където, но там пространството и въздуха е по-важния. Най-хубавата картина е следващата. Това е в главата ми. Аз много път съм го казвал. За мен е важен пътя, не продукта от пътя. Не, че не ги уважавам.
Не, че понякога не поглеждам някои старите картини така, и да преоткривам някакви неща за себе си. Но за мен е важен самия процес. Не какво произлиза от него. Тялото е хубаво като предизвикателство. Трудно е, но когато достигнеш до един определен етап, вече си е като плаване в свои води. И е прекрасен инструмент за разказване на истории. Ние, човешки, сме толкова богати на емоции, на жестове, на съдържание. И ако успея да уловя съвсем малко дори от това, за мен е много добре. С повечето от моите модели сме станали приятели и се познаваме до такава степен, че няма никакви притеснения, някакви бариери. Аз опитвам да обясня какво аз искам да направя и се разбираме лесно. Трудно е да се отпуснат в самото начало, но всички художници знаят, че просто изчакваш определен момент. Никога не почваш от самото начало, позата трябва да се отпусне, нали, ако е естетично. Живия човек е като модел, като глина. Аз не искам да направя картина, в която да обясня това е еди коя си или еди кой си. Използвам неговата физика, за да разкажа история. По-ме е важна историята, по-ме е важна ситуацията, сюжета, композицията, която се случва, отколкото конкретно нарисуване ганка, пенка, драгана и ценка. Няма значение. Аз мисля, че нямам картина наименована с име на жена. Няма. За мен е по-интересно винаги ще стане историята, която искам да разкажа. Както казах и преди, моделът е по-скоро инструмент за разказа. Какви истории разказва Мирослав с картините си? Такива, които не карат зрителя да се чувства зле. В смисъл, знам, че трябва да си отговорен, когато създаваш нещо и да знаеш какво вливаш в очите и оттам в душите на останалите. Ако обърнеш внимание на добронамерената и на човешката част от себе си, защото ние сме съвкупност и компоненти от, знаете, от доброто и от злото. И ако успеш да насочиш погледа на там, е по-добре. Всеки може да... Лесно е да обърнеш внимание към шока, към това да бъдеш на всяка цена отразяваш сегашната действителност. Но си мисля, че има такива по-важни, вечни и изконни неща, които се опитвам поне аз по някакъв начин да докосна. И ако успея да накарам някой да се чувства добре от контакта с моя картина, по-хубаво, това ли е по-хубаво? Много неща могат да ме вдъхновят. Като цяло вдъхновението и художника ми се струва една така малко прекалено пак напълнена с романтика тема, нали? Хората се представят така, художниците така са едни хора, които изнъж нещо им се случва в тях, прилив на енергия и вдъхновение, нали, едва ли не чуват Бетовен в главата си и започват да работят след това като парцал са захвърлени настрани, изморени след този секс с душевността. Значи, при мен, аз мисля, че нещата са... Да, необходима е дисциплина, но после е необходимо сърце. После е необходима дисциплина, после е необходимо сърце. Дисциплина, сърце, дисциплина, сърце. В един момент като генератор, който ти качва нагоре по проводника за идеите. И когато стигнеш до момента, в който се забавляваш от идея в идея в идея, и тогава нещата се случват. И, т.е. ти трябва да поддържаш постоянно един и същ
ритъм на баланс, защото всичко бише, всичко е отдава. Има моменти, в които наистина усещаш, че някои неща вече си ги правил, да речем, сега никога не рисуваш една и съща ръка два пъти, но вече си наясно с нещата. И нали, когато дойде този момент, в който трябва да направиш нещо чисто майсторски, да наречем, нали, да, малко трябва на дисциплина да го направиш. Но ако направиш цяла една такава картина, аз ако направя цяла една такава картина, просто ще фърля и няма да я погледна. Аз без това трудно си гледам картините след като ги завърша. Но важни са точно тези моменти на дишането, когато идва момента, в който пее сърцето и рисуваш. И в следващия момент просто знаеш какво трябва да се случи. Нали? И аз не са ти няколко хода напред. И това, че ги знаеш, че нямаш изненадата, оттам ти идва чувството за механичност. Но въпреки това, то не е едно и също. Механично е, примерно, нали, в лошия смисъл механично е, да речем, да наредиш няколко работи, сбъркваш синьо с бяло и примерно да речем, че си малко по-деликатен, си сложил и малко кафяво и мажеш ги всичките наред, такива като нали, после пък еднаквото покривче, еднаквото такова, подписа и да заминават. Нали? В такова механично не бих влязал, няма как. В смисъл, то по-добре да не рисувам. Какво е любовта за твореца? Магична фея или нещо, което можеш да докоснеш? Вдъхновение или неизменна част от живота? Любовта помага или по-скоро пречи на рисуването? То помага, то пречи. Когато не си концентриран в работния процес, когато си концентриран в нея, тогава пречи. Но пък след това започва да помага и после пак пречи, после пак помага, като предише. Не, невъзможно е да го... Всъщност аз мисля, че истински не можеш да твориш, ако не си бил влюбен. Поне аз не бих могъл сигурно да творя, ако не съм влюбен. Не съм бил влюбен никога, защото знам, че има хора, които никога през живота си не са влюбвали. Дали се превръща в муза? Да, всяка за момент се превръща, но пак не искам да му предавам излишна романтичност. Не искам да вкарвам чак толкова излишна поезия в нещата. Нещата, които искам да разкажа, са опит да се докосна до това. Доколко успявам да се докосна, доколко не, е друг въпрос, но примерно, като ти кажа тебе нарисувай, седно, ако ти кажат нарисувай любов и нарисувай щастливи, кажа, че нарисуваш любов, е толкова голямо нещо. Това е абсолютно голямо и абстрактно понятие. Може да разкажеш всеки един момент някаква различна история. Обаче всички тези разказани истории ще могат само да е така да чегъртат с пръстче по обивката на тази голяма, на това голямо абстрактно понятие. Така че нали, това докосване пък зарежда, но понякога ти вади от концентрация. Така че когато работиш, поне когато аз работя, за мен е най-добрият вариант да съм в собствен център, в собствен баланс. Няма как да разкажеш нещо, което не си го преживял. Нали, да по някакъв начин да си съпричастен към него, говоря като емоция. Интересен факт е, че Мирослав Йотов твори и живее близо до морето, но в неговите картини той е само детайл, който допълва цялата завършеност на творбата. Аз съм си горско чадо. Аз съм делил романа и на мен зелената винаги ми е била по-интересна и по привличаща, въпреки че пък и няма да ме видите да седна да рисувам сега летен или есенен пейзаж в Делиорман или нещо такова. Смисъл, че морето, да, красиво е, но за мен първите няколко години, докато бях във Варна, го наричах големия гьол.
Тоест, аз не приписвам излишна романтика на морето. И не чувствам отвътре това да бъда маринист и да харесвам да го съзерцавам, харесвам да съм край него. Но все пак в някои от моите сюжети поприсъства моренце. Но като цяло не съм насочен към тази голяма стихия. Не ми е вълнуващо достатъчно, въпреки че има вълни. Но не може да се каже същото за тръпката и вълнението, което предизвиква първата и последна изложба на автора. Първата беше 2008 в Варна. Какво почувствах? Адски притеснение. Мислех си сега, ще кажа нещо, нали, даже си бях намислил, какво ще кажа пред публиката. Ударих няколко коняка преди това, нали, така да имам достатъчно смелост да говоря. И се започна, обаче, то не беше моя глас. Почна да цитира като болно конче. Това до края, ако ще е така. И... Но как се е? Мила. Беше после много весел купон. Останаха хората след това. Защото винаги искам да се случат нещата по някакъв по-весел начин. Бях се подготвил дори любила моя музика. И сега е последната изложба, също е така, беше по-скоро парти, отколкото само изложба. Там беше по-различно. Това беше в центъра на Рим, на четирте фонтана. И изложбата беше определена за часка към 7. Вече в 6 имаше 50-60 човека и постоянно влизаха и излизаха много хора. И самия опенинг беше някъде до 11 или нещо вечерта. Тя е една такава доста хубава, голяма зала. Странно, те не говорят... Аз говоря индиански, английски, а те повечето не говориха английски. Така, чувствах се леко странно, но същевременно е приятно. Тези смесени чувства са карали Миро няколко пъти да се замисля за възможността да остане, да твори и живее извън България. Но отговорът на въпроса винаги е един и същ. Да изляза от средата си, която по някакъв начин ме захранва малко или много, в която се чувствам енергийно свързан. Нали, когато, примерно, ми е нещо щупено отвътре, винаги мога да се кача на колата и да отида при баща ми да излезем в гората двамата, да запалим един огън и това да ме зареди. Или да отида да се разходя някъде с приятели в някоя планина, докато отида на друго място, не че нали, навсякъде не живеят хора, но ще имам някакъв период на аклиматизиране. Не знам колко дълго ще бъде този период. И затова по някакъв начин това до някъде ме плаши да изляза. Мисля, че това е причината. Хората и мястото тук ме държат. Да, факт е, че в по-развитите и богати страни изкуството се оценява повече. Той е вече един голям, огромен бизнес. Но за мен това не е по-важната страна. Да, аз искам да живея добре с рисуване, но искам да живея добре и сега. Да се чувствам добре и тук и сега. И може би заради това не предприемам такава стъпка. Мирослав Йотов е автор на много картини, носещи наслада, изпълващи душата с цвят, разказващи истории и притежаващи тази пикантна щипка еротика, която задържа вниманието на зрителя. Той е намерил точната граница и баланс на голотата на тялото. Пошлото за мен е явно и видимо, когато нали, се демонстрира и примерно се акцентира конкретно, примерно да речем гола женска фигура, се акцентира на евтиния секс. Тоест фигурата е натоварена с, примерно да речем, с всички неща, които са модерни, актуални в момента. Да речем, ако нарисувам една гола жена, която е с леопардови чершафи около нея, силикон, бухнала руса коса като храстите на нощен локал,
с мигли като борчета такива, нали? С джука поне една педя, нали? Тогава нещата стават пресилени и изкуствени. Добре, сега на тази същата гола жена, дори може да е същата, ако махнеш всички тези неща, само че с силикона не знам как ще стане, и да я поставиш в някаква поза, която да разказва за нейното състояние, и тогава нещата могат да се случат. Тоест, важен е акцента къде пада. Ако пада на евтиния разказ, на тривиалния, нали, ако се акцентира на голотата само заради самата еротика, тогава е разпознаваемо и е ужасно. Докато разкажеш нещо за човека, тогава не. В нашето гримирано общество, което носи изкуствените маски, за да влезне в стереотипа, нормата или наложения модел, все още намират място артистите и творците, за които гримът е чужда дума, а преструвките са просто нещо непознато. А, но когато рисувам модел, не ми е необходим грим. Но защо се слагат жените грим? За да създават повече магичност в очите на мъжете, предполагам, за да се чувстват по-комфортно, предполагам, за да са по-сигурни в себе си, в собствената си красота. Моето момиче се занимава с грим, всъщност. Жена ми, тя е гримьор. И нейното отношение, усещане към грима е като моето към картините. И същевременно го чувства като изкуство, същевременно като нещо абсолютно обикновено и ежедневно, което, нали, е част от една жена. Така че си мисля, че е въпрос на гледна точка отново. Но красотата, според мен, няма нужда да бъде гримирана.